Ученици от селскостопанската гимназия в Чепеларе спечелиха европейско състезание с мини-соларен електромобил, който изработили сами. Те обрали овациите в надпревара за средни училища в хърватския град Заград. Въпреки че електромобилът тежи малко на 4 кг, може да развие 70 км в час. Купето е изработено от стъклопласти. Според изобретателите най-трудно било поставянето на соларния панел на покрива й. Той преобразува директно слънчевата светлина в енергия и я дава на батерията. От разредена батерия около 4 часа се зарежда. Ако има облаци, да няма слънце, може да изкара до 40 км. Иначе със соларния панел може да кара цял ден. В изработката на мини-автомобила повече от една година участвали 10 деца от гимназията. Повечето от специалността автомонтьор. Как се почувства, когато видяхте, че автомобилът тръгва? Идеално. Седо Айнщайн, как се почувства? Най-трудното беше да намерим финанси да направим този автомобил. Колко ви струваш? 2500 лева. И може би някой ден автомобилите ще са такива и няма да има замърсяване. Казват, че след като спечелили европейското състезание за мини автомобили, получили и поръчки. Имаме 10 заявки, които искат да го купят това нещо. И ще ни влязат пари в кръжок. Проектите електромобила ще се използват за практическо ръководство в гимназии, включително и чужди, с профил възобновяеми енергийни източници и автомобилна мегатроника. За новините на Ново от Чепеларе, Анелия Веселинова.